Чакай, Кари, айде. Толерантни, деня на розовата фланелка, 24.02. Следната сряда на месец февруари ще дойдем облечени в розови фланелки. За нас няма различен пол, различен цвят на кожата, нито различна религия. Всеки е свободен да бъде себе си, стига това да не пречи и да не притеснява околните. Не на тормоза в училище. Инициативата тръгва от далечна Канада, но се подкрепя и от децата от целия свят. Историята вече я знаем и ние, децата от втори А клас. При откриването на учебната година в канадско училище, деветокласник идва облечен в розово поло, след което е подложен на унижение от страна на по-големите ученици. На следващия ден двама ученици от същото училище купили и раздали на съучениците с 50 розови тениски в подкрепа на тормозеното дете. Всяка година последната сряда на февруари, известна като ден за борба с тормоза в училище, познат е и като ден на розовата фланелка. Отношенията в училище трябва да се градят на основата в уважението и обичта, взаимната помощ и приятелски подадената ръка.